Сещаш ли се на къде отидат нещата? Как? Сиреч той знае във всяка елемана кой става. Нещо от парламент. И считам, че накрая ще ги бием. Али ме разбрах какво трябва да правиш? Щом ти е приятно. А ние, значи, точно понеже парламента и кметството в София са през една улица, ама цял ден ми бият по един мегафон. Точно те, къде гласуваха за комунистите, за тази партия, те най-бият сега. Искат да разбират, че кокошката, която изнася яйцето, трябва и да къткаш, и даваш по-нещо да яде. Искат да дойдат като редови членове, са добре дошли. Това не значи, че това е пак началник, нали? Издигаме хора, млади, енергични. Там то млади се разбира бояк. Аз по едно време, поне стигам за млади, викам между 30 и 40 и се замислих, викам, ти ще 50. А сега, ти ще по-нагоре малко. И да се кажа, ти да става. Да. Така че, айде викаш тук, понеже една бербата от майка му, има можещи и не можещи. Който си Господин Борисов, това вече на дружба. надявам се ме познахте на Вароша. Не мога да те забравя. Не, как ще не забравя, сега живот никой не го забравя. Пожелавам ти щастие, радост и това, което искам да ти кажа, че ти си един голям българин. Най-голямия българин. Защото ми направи впечатление, когато те поканихме и вие дойдохте долу. Това не го е правило никой. Пожелавам те сте новия министър-председател на България, господин Борисов. Ви уважава, защото във вас има лъга искреността, разбирате ли? Не лъжите. Аз съм човек, който... Правим опити да се научим, не ми се отдава. Да, надявам се, тук ме познават поне от тия господин Борисов, новия министър-председател на България. Гледай се, след тези министър-председатели всеки може да стане. Не ме ласкаеш, ако заеме. Не поста прави човек. Аз и като главен секретар беше известен. И когато например Румен Петков министър, аз стоя при царя и викам, добре, сега всички го знаем Румен Петков. Може да изкараме и 10 дена заедно, 20 не може. Как му оставиш там? А да вика, вие ще се справите. Как ще се справя ние? Ставаме за смех един ден, аз все пак съм як физически, не мога да ви. Не е хубаво така, не бива да се... Моята нервна система е до... Има предели. Викам, говорете за военно министерство, за или Петканов да остане. Нещо... Да мога да си остана там. Но успяхме да ги набием. Хората на Костов отиват и какви работи говорят. Примерно, ви като Благоевград се справя една зала, искат да взривяват НАТО. Или ще метат камъни по папата. Акциза за ракията, нали? Аз, у банкия да отидеш и да кажеш там на Гошо Пуяка, примерно, нема вариш ракия. Кой ще му каже това? Че запалят катана, но това ще се вари ракия, докато ти има нашето село там. Надали има нормален човек, който да дойде на мач на Пирин на Благоевград с беласите Петрич. И ако някой псува, да го арестува. То трябва да изкараш целият стадион, то няма един да арестува. Как? Нали, смисъл, ти правиш закон, господине, който като извънна по телефона, да ви кажа как става, защото не много се говори за социета, ама да ви обясня технологията. Като извънне по телефона и малко помълчи първо, ти ало, абе, дълбоко си. Ти като ми учиш гласчети, почваш да сещаш се. И ти казва, утре, мили мой, там ще станеш и ще каже, че Борисов е много голям разбойник. Ти пишеш, не е разбойник, а пишеш една страница за възникването на разбойниците от средновековието до сега, водени от Борисов.
За това държавна сигурност и досиетата са им толкова важни, защото ако ги извадат, ще ви падне шапката, защото аз съм ги чел. И такива на МВР, по свободно време седах да попрелисте я. И съм изчел много интересни неща. Истински да забавлявам. Държавна сигурност, ако е бил на 45-50, става на 67-70, той се го бил памет. Нали, склерозата му натиснала, той може да не се сети. И да се почне да вика като кот или беше като кот или беше нещо. Имаше нещо за този човек. А? Добре. Така, ама в Банкия викат от зелено жито клиса, където се прави. Значи, да ми извинят хората, а къла на мъжа е като цикъла на жената. Или идва на време, или няма го чакаш. Той няма да дойде. За съжаление, изпускахме много важен период. Това е предсъединителният период. Понеже тук господина ме започна пушката и с това, и аз малко така давам такива сравнения да стане ясно. Силя, че това е и най-хубавият период на една любовна двойка, преди да се оженят. Тогава най-се уважават, най-се обичат, всичко е най. После става по-трудно. Ние месец... Добре, другия път ще гласува за нас, не? Ако в банки чуят, че в Благоевград съм казал, че няма да подкрепя всеки в такива, бъде там има иерархия. Иван Бастуна има право, дали си кмет или главен секретар на МВР, няма никакво значение, той и паше с Бастуна, къде се види. Никой не може да му посека, нали? Иван. Изключен на Зантейта. Кой комунист, кой такъв, кой накъв, не познава никой. И като отиде там, а то Брюксел е и мене ме е впечатлявал. Алуминий, стъкло, страхотни сгради, парламент, комисии, тунели, да ти завие свет. И никой. Те, които са за тебе преводачи или там дипломати, ти викате, той е Пьотеринки, он е там, ти си ги чувал само по телевизията си ги гледал. И ако спре да ти каже добър ден, не ти радостта. А пък ако ти каже, ти в България ли си? Да, в България. И много красива държава. Той вика, той ме признава, край. И тук комунистите излагаха зверски, сиреч. Да ги дадат премиера се кръсти, всеки се кръсти. Как се кръсти комунист, видел ли си? Всички са свещи, попове, освещава, справа. За те няма срам. Те до преди 15 години ни обясняваха, че ТИП и Варшавския договор са най-доброто нещо. След това ми обясняват, че европейски съюз надо. Едни и същи хора. Защото ме съди на 6 дела години. Понеже аз като секретар ги хващах с подкуп и като се ги маха, защото да ги беше върнал на работа. И тя ме съди 6 дела години. По 800 лева на месец плащах на адвокат. Да докажа, че не съм Камила. Не, край пак имаш. Други въпроси има ли, че... Не съм готов да ти отговоря на този въпрос. Оттам отиваме на съдебната система. Никаква реформа, брат. Сиреч, когато... Които работеха даже от Скотланд Ярд беше над мене, от ФБР до мене, кабинет им направи. И всички операции наши на службите, планиране, действие, те наблюдават от планирането до ареста. Това да се яхнеш на вълната на недоволните хора е следно да яздиш тигър. Ще го яздиш и ще ти изяде. Това е италианският президент, комендатор е сериозна работа. Малко звучи. Кой, че може да се вижда там, Италия пише. Бойко ти е име. Дали от Франция, дали от Германия, от Щатите, ако кажеш генерал Борисов, това е име. А по Сърбия е лошо. Не ходим там. Прелитам само, прелитам. Нависа. Заслужавате си. Как да ви е викат у банки? Други въпроси. Не вечерате ли ви в Благоевград? Върнахте от работа да даде въздав. Вие там нямате ли? Ако има някакви допълнителни въпроси, ще остана, дали да просто ви съвестно.